Здравейте, сега ще ви покажа как да си сложите Create Hack или Къза хак на CS. Много лесно, без вирус, обаче ето го, трябвате да имате Warzone CS. И нали изтегляте си го, ще ви е на десктопа. Като ви е на десктопа, ще ви е в едно... Не, че ще ви е на десктопа, чакайте. Нали, като си го изтеглите, вече 9 пъти си го изтеглям. Като си го изтеглите, натискате, обаче без да влизате, само натиснате екстрактото, работен под и OK. Или ако имате хакове за CS. Там ще ви излезе едно подобно на това судио. Натискате го, натискате екстракт Here. Here ще ви излезе една папка такава на Къза хак. Първо пускате хака, после пускате Warzone CS и ето тук ви са командите. Бинта Слоумон ви забавя като скачате, да сте... Това е да сте бързи. Това... Чакайте, с ядете, да, това. И... Те. Дано да съм ви помогнал. Айди, чао.